Не случайно Бог ни казва в своето слово: уния, които чакат Господа, ще подновят силата си, като на орел. Ще се издигат нависоко, ще тичат и няма да се уморят. Ще ходят и няма да отслабнат. Бог използва сравнението на орела. Но вижте, Той говори за уния, които чакат Него. Не за уния, които следват човеци, но уния, които следват Него в Неговото призвание и посока за техния живот. Амин. Бог обещава, че тия, които уповават на Него и следват Него, ще подновят своята сила. Ще стават все по-силни и по-силни в живота си. Ще стават все по-смели и по-смели в своето призвание. Това са уния, които чакат Него, уповават на Неговата грижа, уповават на Неговата защита, на Неговия промисъл и на Неговото водителство. Орелът е птица, която често кара други да се страхуват от нея. Папагала не може да уплаши никого. Амин. Орелът е птица, обаче, която буди възхищение в уния, които са смели. И тя плаши тия, които са слаби. Халелуя! Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя си разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Не се имай за мъдър. Бой се от Господа и отклонявай се от злото. Пази Неговия път и следвай Неговото водителство. Тогава ти ще бъдеш силен, смел и успешен в твоя живот. Амин. Ще се видим отново.